Здрасти на всички, аз съм Иван, а днес, може би за последно, а може би не. Ще се занимаваме с темата за макбучите. Това, което виждате пред вас, е MacBook Pro 2017 година и сега с едно малко по-професионално ревю ще се опитаме да обясним разликите и приликите с по-старите модели и дали към 2023 година това нещо все още си заслужава. Приятно гледане! Първата и основна разлика, която виждаме тук е, че за разлика от макбутите от 2011, -та, 2012 -та до 2014 година, той е доста по-тъничък, но има също така същия солиден метален или алуминиев корпус, което ги отличава с такава здравина и хубав външен вид. За моя голяма жалост, този път тук вече имаме само два порта. Това са двата USB Type-C, които се използват и за зареждане и нищо друго. Отиваме към използването на различни видове разделителчета, хъпчета и така нататък, за да можем да си свършим работата. Имаме тази изчистена алуминиева линия, която мен много ми харесва. Винаги съм бил фен на заобледните линии на Apple-ите. Но това, че има толкова малко портове, лично мен наистина малко ме отблъсква като потребител. Задната страна на лаптопа е изменена най-малко и ако погледаме и някои от по-старите модели, то нещата изглеждат по същия начин, освен цвета. При по-новите модели имаме това тъмно сиво, докато при по-старите модели, които след малко ще го сравним с този, който може да видите в предишния клип, който направих за него, цветът е по светлосив сив, но, както казах, имаме същият готин алуминиев корпус. От другата страна на лаптопа, очаквано, нямаме абсолютно нищо, освен хедфон джака и продължението на тези готини, изчистени, заоблени линии, които правят лаптопчето за мен е толкова секси. Ами да го отворим и да видим какво ще ни предложи. За лаптопите от 2015 година на сам е характерен този супер готин, огромен тъчпад и клавиатура, която за жалост е не много рентабилна. До 2019 година от информацията в интернет, това, което прочетах, тези клавиатури а, са доста игра на руска рулетка, могат да ви работят безотказно дълги години, а може и да не работят. За разлика от предишни лаптопи от модела, отново виждате теста с отражението. Виждате прозореца, който се отразява в екрана, но също така, все пак, за да го защитим, ще кажем, че този 13,3 инчов дисплей е ретина и наистина цветовете тук са доста интересни. За разлика от по-старите модели, усещането при натискането на копчетата е доста по-непотребителско. Макбукчето, което имам от 2012 година, има доста по-добро представяне на клавишите си. В случая този MacBook Pro от 2017 година работи с процесор, който е двоядрен на 2,3 ГГц. Тук в случая имаме разновидността Intel Core i5. Имаме видеокарта, която е на Intel, гигабайт и половина. Имаме 8 gb DDR3, 2133 МГц. Забележете, при тази година, където вече при Windows компютрите правим паралел, говорим за DDR4 RAM, Apple упорито продължава да си ползва DDR3, но това не го прави по-малко бърз и по-малко рентабилен в интерес на истината. Както ви казах, аз почнах да ставам голям фен на Apple. И разбира се, този модел ни позволява да инсталираме най-новата система macOS Ventura, което ни дава възможност да работим пълноценно с това, което се предлага от Apple като операционна система. И като говорим за операционна система, този път тук имаме всичко това, което ни е необходимо. В App Store можем да намерим всички програми, игри и инструменти, които ни трябват, и то в последните им версии. А също така, както може да видите в долния ъгъл, тук е инсталирана успешно и последната версия Microsoft Office 21 а, за Mac, която включва всичко, което ни е необходимо. Word, Excel, PowerPoint. В случая, тъй като маковете предлагат доста добра поща, пощата ми е интегрирана с тази, която е в Mac. Разбира се, като фен на Chrome, а браузърът тук по дефолт ми е Chrome, което ще видите след малко. А разбира се, когато говорим за браузър, тук имаме пълна интеграция на профилите ни от Gmail, както се вижда, все пак и Google Chrome. Имаме супер бързо отваряне. На сайтчетата, Естествено, това зависи от интернет връзката ви, но нещата са направени така, че наистина да са бързи и удобни, да може да си отворите колкото искате прозорчета и това да не а, нарани прекалено много самолюбието на процесора или, иначе казано, процесора да се справи с задачките без особен проблем. Насочвам вниманието обаче към ето това празно пространство тук, което е заето от алуминиева рамка. При повечето модели от 2017 година там се намира тътскрин бара за управление. Това прави лаптопите по-скъпи. Такъв на старо може да намерите за около 700 лева, но ако е с тъчскрин, Паричките отиват на 1100-1200. И ако вече моделът е 2018-2019 година, стигаме и до 1500-1700 лева. Така че аз съм си намерил моделче, което е с обикновени копчета, което мен ме урежда напълно. Насочвайки вниманието си към дисплея, виждаме, че имаме този готин тънък безъл, за който другите производители на компютри, визирам главно Windows-ките, само можеха да си мечтаят през далечната 2016-2017, защо не и 2015 година. Минуса в това е, че може би знаете и до ден днешни съвременните Apple-и 2021, 2022, 2023 година не са мръднали на грам като дизайн, така че тук си отговаряме и на този въпрос. Заслужава ли си да си купите чисто нов Apple? Който изглежда по същия начин за 5000 или 7000 лева. Отговорът е да, ако толкова го мислите за процесор, но от потребителска гледна точка това няма да го усетите. Така че аз ви съветвам смело, хвърляйте се към нещо между 700 и 1000 лева и само проверете дали клавиатурата му работи. Много важно нещо, когато си избирате Mac на старо батерията. Батерията трябва да бъде в Normal Condition. И всичко, което е над 350-400 цикла не си заслужава, тъй като не знаете кога ще избие. Тази батерия тук е на 323 цикла, в момента е на 68%, а вече съм работил около 2 часа и половина с макчето. Това значи, че батерията изкарва около 7 часа без никакъв проблем, без да я зареждаме, което е гигантско подобрение спрямо макбуците от 2011-2012 година, които смело мога да кажа, че не издържат повече от 4 часа и половина 5 ползване, което го направих с този, който имам. Така че не взимайте мак, на който батерията е над 340-350 цикъла. Опитвайки се да приближа образа, ще ви покажа, че и тук, както в по-стария модел, Имаме съответния начин по който да отворим задния капак. В случая тук е с 600 грам, който може да си намерите и при комплектчета от 10-15 лева в най-големите супермаркети. Но каква е разликата тук? За разлика от по-старите модели, на които аз съм фен, тук вече не можем да увеличаваме рампамета, не можем да пипаме хард диска или ако можем, то е трудно най-много да сменим батерията. Тоест те стават неподлежащи на апгрейд, което мене лично ме дразни, за разлика от версиите до 2014 година, която, които можем да си ги апгрейднаме до максимум. Но нека сега взема и стария ми такъв лаптоп и да направим определени паралели. И ето ги тук е наредени двете приятелчета. Очевидно разликите се виждат с просто око. Тук имаме един доста по-солиден и по-дебел лаптоп, което не задължително е лошо. Мен това лично ме кефи е изключително много. Тази машина изглежда супер солидна за времето си, а имаме и светощото лого на Apple, което и до ден днешен си е класика. Тя е в изключително запазено състояние, с изключение на ето тази малка деруга тук, която нищо не мога да направя за нея. И лекичко отдалечавам образа. Виждаме външния вид на другото лаптопче. че да, доста по-съвременен е, доста по-лекичък е, доста по- иновативно е, изглежда, но след малко ще се обоснува защо смятам, че разликата между тях не е кой знае колко голяма. И стигаме до огромния проблем, огромния дразнител в моят живот. Това е, че старото лаптопче има страхотни портове. Имаме пълнокръвен порт за връзка с интернет, имаме си Thunderbolt, имаме си две нормални USB-та, имаме картридер, имаме джака за слушалките и всичко това, което един Windows-ки лаптоп би ни предложил, включително мини дисплей порта. Идваме тук и виждаме двата тъндърболта, които празничко си седят и трябва да дадем още 100-200 лева, за да си вземем всякакви адаптори, които да ни пълнят чантите. Това за мен, приятели, е основната разлика и основният дразнител, който изключително ме така фрустрира, когато виждам по-новите модели. Като фен на ретро не мога да обърна внимание на това, че тук за мен имаме едно супер готино CD, и DVD, което седи така готино вградено в алуминевия корпус и аз всъщност си го използвам доста активно. Даже си намерих някакви снимки от абитуренския бал преди N на брой години с филмчета, които успях чрез това нещо да ги стегля и в момента на нени приятелчета да направя флашки, с които да си спомниме старото време. Естествено, пак подчертаваме, че двата лаптопа са еднакви като големина, 13 инчови дисплеи. Разбира се, единия няма аналог като тегло и като външен вид. Това го признавам. И сега, като си говорим за стария MacBook Pro, общо взето, безълъмо изглежда по същия начин, както на един MacBook Air до 2017-2018 година. Дисплея, в интерес на истината, сега ще се опитам да отдалеча доколкото мога, не е толкова по-различен, отколкото на новия модел. Да, разбира се, този вляво е ретина, но ако сте един обикновен потребител, това не е чак толкова фатално. Това, което виждаме тук и разбира се, ах, тази клавиатура. Тази клавиатура просто е толкова готина и толкова яка за натискане и подсветката ѝ е по-добра, отколкото на тактичната подсветка, която имаме тук. Разбира се, тъчпада е малко по-малък, но в никакъв случай не е безобразно малък, както в Windows компютри от 2011 -та година. Там нямаше такова нещо. Даже в момента има някои и Windows лаптопи, които имат по-малък тъчпад от това. Какво имахме тук? 2,4 ГГц, Intel 5 отново, 16 ГБ на 1333 МГц, отново DDR3. Тоест, какво виждаме тук? Общо взето, Dual Core Intel там имаме Intel i5 просто на 2,4 ГГц. Окей, малко по-баване, по-старо поколение. Но общо взето нещата от към RAM седат по същия начин с изключение на бързината му. И разбира се, отново имаме Intel HD Graphics, която е с гигабайт по-малка, което прави невъзможно инсталирането на по-нова операционна система, която изисква повече ресурс. Говоря за операционната система macOS. Така че ето ги включени и двата, според мен и двете са си бежу, и двете си имат плюсовете и минусите, но пак ако искате да се докоснете до мак и да видите магията на това нещо без да давате пари, то спокойно си намерете за около 350-400 лева. Ето такава машинка, сменете и батерията за още около 90 лева и ще бъдете супер доволни. Както виждате тук, сега лекичко ще приближа, отново имаме всичко необходимо, да не са последни версии на програмите Office пакета е 2016, но отново имаме YouTube, Twitter, Facebook. Има си челъм, че за това как става това нещо. За който му е интересно, пишете в коментарите под видеата, пак дали не искате да направя едно такова видео за потребителите на Mac, за това как на по-стара лаптоп да си изкарате тези иконки тук и да инсталирате по-нови версии на програми като Microsoft Office. Ами ако това кратко видео ви е харесало, отново ще ви помоля, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте, за да може канала да се развива, да вървим напред. А аз ще продължавам да правя е такива лекички видеа, които радват и мене в домашни условия, за да ви презентирам разни нещица, които са ви попаднали. И както се вижда в отражението на този лаптоп дясно, ви махам и ви казвам чао и до нови срещи!